За нас виното и автомобилите си приличат в едно. Най-добрите от тях остават във времето. Детайлите в чашата старо вино са по-изразителни, а детайлите в старите коли – по-отличителни. Структурата на хубавото вино е хармонична, какъвто е и дизайнът на най-забележителните ретроавтомобили. В отлежалата бутилка се преплитат в синхрон вкус и аромат, точно като креативността и майсторството в класическите автомобили. И двете имат характер, изпълнен с чар, а понякога дори своенравие. И двете живеят дълго, и физически, и в съзнанието. И двете заслужават място във всяка добра колекция. Затова искаме да те поканим на вълнуващо преживяване. Уикенд в хотела, избата и музея за ретроавтомобили на Златен Рожен. Тук имаме някои забележителни реколти вино от района на долината на Струма и над 48 ретроавтомобила и мотоциклета. Ще имаш възможност да дегустираш местните мелнишки сортове и да видиш легендарни световни експонати като Ford Model T и Mercedes-Benz 300D Adenauer кабриолет. Ще усетиш едновременно стила на местния мелнишки теруар и силата на световния гений в автомобилостроенето. И макар да вярваме, че създаването на отлично вино и неповторимия автомобил стават с търпение и с хода на години, ти не губи време. Ела още в края на тази седмица.